ti. Sada mi da ja. Svetli, bel човек. Evo, ja znam че е тук, бе. Да, бе, винаги иска там. Пройде ти! Габи, играем и говорим, че ти извънен после. Е, Право, че пикнем. Старе бе, бате, ева бе. Един мит. Бате, играем мида. Играем мида до 30 секунди. Мама. Тука. На сайта, Там при бе. тебе, Раде. уби го, уби го, уби го. Уби го, бе. Умре! Един... Браво, бе. Ево, Светли се завръща. Светли, хвърлям бомба на... Кой го тъпа това? Идват, рампа идват. Идет към рампа. Бомба има. То нема никой. Да, Отгоре беше Радка. Ориса, двама бе, Радка! Да им еба майката. Врана се по тебе. О, ти троваш, бе! Браво. Добре, Светли, криката, който е на Кевена, да слиза доле, оти, че го утепам я. Няма значение, няма значение, извинявам се. Аре, бе, винаги слезе някой от тото. Да бе, брат, те тогава излезни ти, мамицата ти умре. Джангъл има. О, му страчи мернико на сиеве майката. Иди, давайте ви сте. Браво, Светли. Шорта. Давай да умира. Шорт е, да. Ох. Не бе, не се издавай бе! Няма, он сега че фейква, че... Не. Фаща я, фейква, браво бе. бе, фаща я, браво. Браво, Светли. Що аз не мога минем от тебе. Плантвай бомбата, Крис. Ай, забавен. Казал, че трябва да минеш, седи зад мене и страни. Един е тук от това. Техна база. Окей. Име хит. Как ме хитна? Абе. Ще става, брат, през смоковете, бе. Айде на, са... Горе дясно. Директ. Да. Бате, не знам, те трябва да си фикснат играта. Са, брат, кой пъти беше? Де. Що да не те пука? Бъто. Ато. Он се кае други, брат. Не ми трябва. Вече. Ей, бомбаджийски отдоле. А не, това не е бомбаджийски, това е запаление.